Здравейте от мен, Веско. Знаете, днеска е неделя и ще ви представя една нова игрица. Тя не е нова по принцип, но за тези, които не знаят, Hunting Simulator. Най-новата, 2017-та. Ще ви покажа какво представлява играта. Накратко, това е лов и стрелба на животни, по животни, елени и така нататък. Мечки и всякакви птици. Днес е ден за малко по-различни игри и ще ви предоставя възможност да видите. Ще ви представя една игрица, която ако ви хареса, разбира се, можете да си изтеглите нещо различно от седмичните игри, които показвам. Лично игра на кефи в другите дни. Другия уикенд ще покажа по-старите версии на тази игра, тъй като според мен са по-добри. Hunting Simulator 3 и 4. Но да ви покажа първо най-новата. В тройката и четворката може да играе свободно, без да се налага да изпълняваш някакви мисии. Докато в новата вече са измислили мисии. Както виждате, имам мисия да намеря тези животни и да ги убия и да ги взема в моя сак, така да го кажа, което не се вижда, да ги пребера. Доста трудно е да намери животни и стрелбата не е толкова лесна. Ще ви покажа малко от тази игрица. Сега са ни отворени само тези пушки, но по принцип има и още всякакви оръжия, пистолети, арбалети, лукове, така нататък. Аз вече съм си избрал тази и тази. И започваме играта. Доста приятна игрица. Мястото последно, което съм играл. Това е приятна игрицата. Тъй като компа ми е слаб, съм се опитал да намаля малко графиката. Както виждате, не е особено, върви особено гладко, но общо взето целта този епизод и този симулатор, който ви показваме, един вид споделям някаква по-различна игрица за вас. А този звук е когато има наблизко животно, но не го виждам. Някаква птица е била явно, но не избяга от поразрението, тъй като пак ви казвам, леко насича и някой път не се виждат. Намират се животни, макар и трудничко. Играта е за по-търпеливите хора. Не очаквайте, че ще намерите бързо животно. Пък и в тази нова игра, която 2017, която играе, доста неща не ми харесват. Пушките се движат много, когато се насочваш да стреляш.
това изобщо не ми е по вкуса. Ето загубих някъде животното. Тези действително по-лесно се целят, тъй като са по-големи на размер. И остават и следи на всичкото отгоре, и това можете да виждате. И да ги търсите. Зависи къде ги оцелите. Много пъти съм си мислил, че в главата е правилния избор, обаче виждате, че беше близко до главата и не е там целта да ги оцелите. Сигурен съм в това, тъй като съм го опитвал много пъти и мога да ви гарантирам, че това няма да ви помогне да убиете живота. Трябва да го целите долу в стомаха, където му е сърцето. Тъй като... там ще умре от първия изстрел. Както виждате, стрелям в главата и ще трябва да стрелям още по него. Но както казах, тези животни остават и следи. И те са на стадо и много по-лесно е да ги намериш отново. Но както ви казвам, целта на тази игра е да решите мисията. Ето и даже ви показвам на колко метра е самото животно. Можете да клякате, да лягате, също така, да се криете. Бързо стигаме до тях. Колкото и да тича, един прекрасен момент ще спре, ще се умори някъде и ще спре моето животно и ние ще трябва да го издебнем и да го убиеме. Не съм особено добър стрелец, тъй като пак ви казвам, има си значение това, че ми леко да сича. Но и аз не се имам за добър стрелец. Това вече трябва да го убие. Не. Виждате, пълно са животни. Въпросът е да имате търпение да намерите стадата и да ходите по тях. Хубавото в проектите четворката е, че там не ви задължават на някакви
мисии, просто може да ходите и да ги убивате. Е така за релакс. И като съберете 3, трябва да естествено да рестартирате. То тук нещата са по-различни. Както виждате, отново тръгна главата му, но не се получава. Се стрелям, няма много добра видимост. Тези. То към тези има. Сега вече стрелях където трябва. Въпросът е да съм го оцелил там където трябва. Просто това, тези са невменяеми. Не може да живее толкова истинно. И го оцелих там, където трябва. А сега го раних. Някъде с горите. Тото ще ми е по-трудно да ги намеря. И това се качи на високо. Да, и тук има разни бъгове. Не е мога да се качва на 2 метра. Ето отново изгубих някъде. Тя не ми е, това животно не ми е нужно за мисията. Казвам, качвам се на високо, за да ги търсим. Да отидоха. Но са доста надалеч. Просто не мога да схвана как не умря след като цели близко до сърце. Не знам никаква идея как са го измислили. Може би и самото животно е по-издръжливо. Защото все пак в предишните версии си мислеше и какво стреляш. Примерно слона. Дори в главата, дори до в сърцето го стреляш, изключително рядко го убиваш от първи или втория изстрел. Имало случай, да съм вкарал по 20-30 изстрела и тогава умира.
и се зависи и каква пушка използваш, но аз като разбирам пушките и може би това се е наложил да го страдам толкова пъти. Но при всички случаи игрицата си заслужава. Е така за разнообразие. Да, загубихме ли, и това се случва, но това не значи, че няма да намерим. Тук се сем ви е картата и ви показва къде сте. Играйте до 10 през нощта и е мисията 24 часа, може да се направите на 12. Аз съм направил на 24, защото съм слаб и ми трябва според мен повечето време. То не че и това е възможно да не ми стигне, но както виждате, може да си рестартирате и си почвате от началото, успеете. И минавате на следващата карта. Тук ще погледнем дали е животно. Тук по принцип по горите рядко се завиват. Повечето са мечки тук по горите. Лъвове и такива неща се завират по горите, докато елени и други подобни животни са на стада и ходят по полетата по по-широките места, по-откритите. Този звук е добър, който слагат, защото така ви казва, че има близко животно, което ви трябва за мисията. Но графиката е доста лоша, за да видя. А ако се наложи да стреляш бавно и се забавиш, животното наистина те усеща. Така ме чуват и бягат. Просто взето това е игрицата. Може би не на всеки би допаднала. Може би пък има хора, които ще допадне. Затова ви е правят този епизод. Както казах по-рано в Евротрък, ако не се лъжа, ще има в неделния ден нова игра, нова интересна, нещо, което не сте гледали от мен. И ето, както казах, ще има нещо различно, казвам ви, както ще има и други различни игри. Чувам го като звук, че птица, обаче не я виждам. Ако случайно вие сте видяли, може да напишете. Не че това ще ми помогне след като е минало, но пък мога да се ориентирам следващ път къде да ги търся. Ето тук на тези поля по принцип са животните. Трябва да ги търсите.
това е невъзможно. Оф, ето го животното, аз съм сляп, бе. Боже, тапир. Той избяга, той глупав човек, така няма да избега. Свърши, свърши. Не се излага. Сега трябва да убия по най-много. Това е. Обаче е доста далеч. Не, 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 това е далеч. Отвратителна графика. Въпрос с кого направи. Следващия път ще ви покажа по-старата игра от корейците Hunting Simulator. Ще е доста по-добре, защото няма да върви така на картинки. При нея можеш и да доближаваш със скрола, тук не можеш да доближаваш. Като цяло, всяка година почва да разваля тази игра. Си беше доста хубаво. Искам поне едно животно да убия, за да ви покажа как стоят нещата. Защото просто само да вървя и да ви гоня. Ще кажете. Търсиме отново голямо поле, защото те там се събират.
майко. Ужас. Не. А, как може такова нещо, бе? Най-после. Общо взето успях да ви покажа с 300 зора. Как трябва да го направите горе-долу. Виждате, че умират като целите по централната част от тялото. Не става да ги убиете просто в главата. И просто като дойдете при тях, то ви излиза F. Давате F, а всъщност при старите е E. И ви излиза кратка статистика, колко килограма е. И така нататък. Лесно животно. За убиване се води. И така нататък. Това е общо взето относно тази игра. Ще оставя линк за нея. Ако желаете, може да я изтеглите. Но в следващия епизод ще покажа още епизоди от тази игра. От по-старите версии. Надявам се да ви е било приятно и интересно този кратък епизод, която да ви демонстрирам и да ви покажа тази игрица, която е по принцип доста стара като производство. От 2003 година е играта и е доста готина. Благодаря ви, благодаря на тези, които ще гледат. Може да се абонирате за моя YouTube канал, ако не сте го направили, и естествено може да харесате моята Facebook страница, ако желаете. Благодаря ви и до скоро!